защото повярвайте ми, България има таланти и защо не футболните успехи да дойдат от жени. Не знам защо следиме само мъжете, при положение, че в България има достатъчно момичета, девойки и жени, които са така склонни и имат таланта и потенциала да донесат и да изведат България до голям форум.